Здравейте! Аз съм Йосиф, а това, както знаете, е каналът Електростар. Ето, че пак настъпи време за нашата ежемесечна томбола за месец септември. Както знаете, в края на всеки месец организирам томбола, в която тегля един от всички абонирали се за канала и му изпращам като подарък такава рекламна фанелка на канала и едни изолирани отверки на фирмата Knipex до 1000 волта. Както знаете, в томболата участват абсолютно всички, които са се абонирали и активирали опцията в YouTube да се виждат като абонати. Тези, които не са активирали тази опция, могат да споделят някое видео или да коментират такова. По този начин аз ги виждам и, както знаете, ги добавям към томболата за следващия месец. И сега нека да пристъпим към съществената част, самата томбола. Сега, тук в този таблет са имената на всички абонирали се за канала. Пожелавам успех на всички! И така, печелившият за месец септември е Демир Демирев. Ще се свържа с печелившия, независимо къде е по света, за точен адрес, на който да му изпратя подаръците и за цвят и размер на фанелката. А на всички останали ще кажа, продължавайте да подкрепяте канала, също така с бутона благодаря. По този начин много помагате за финансовото развитие на канала, за което искрено ви благодаря. Не ми остана нищо друго, освен да ви пожелая много професионални успехи. Чао, чао!